Здрасти хора, имаме една огромна изненада за вас. Вижте каква е изненадата. Нека сега да излезе. Опа! Пета арена! Браво на мен, да съм добър. Ето. Да. Днес ще ви разкажа как започна всичко. Един ден братовчетка ми каза: има игра Clash Royale. Показва ми, изтегли си. Добре, изтегли си я Clash Royale. После тя си я изтри. Братовчетка ми Дислава има канал в YouTube. Да, всичко започна ето тук. Взех стреличките. Бомбера. Те са тук. Взех всички карти. Бебе дракон, скелетна армия, пека, огън топка, Хълк. Аз те го наричам. Коня, оня меча с коня. След около няма и ден минах. Нали знаете, 7 пъти като минете, минавате тъс. Стигнах тая, първа арена. У нас беше подготвителна. Първа арена. Играх, взех малко синия еликсир. Взех гоблинки. Взех гоблинки. Гоблин карта. Станах втора арена. Станах 400 купи. Втора арена. Взех всички карти от нея. Лека по лека станах 800 купи с надеждата да стана и тази арена. И не станах. Полека 800 купи взех и от нея всички карти. Лека по лека стана 1100 купи. Взех всички карти без тази и тази. Голяма пека всичко съм взел. Лека по лека пета арена. Сега ми предстои да взема тези карти. Огледалото не е много ми се кефи, защото всички неща ще мога да ги пускам по две. Ако искам. И да, това беше моята история. Нека сега да изиграем една битка двама срещу два. Айде. И направо там да се озовем. За да поиграем малко. Аха, девета арена, аха. 100 ли ми са панна. Бах ти смата няка. Той няма голяма пека. Само аз. Аха. Сега значи ще ме атакуваш силната. Давай, братле. Давай. Давай да го убиваме, ари. Ко седиш и ме чакаш тука? Аз може и утре да свърша. Стоя. Сега ако ми гръмне бомбата. Мамичката ти. Аз нямам, братле. Мисля, че... Ясно, давай! Сега! И като сте непохватни, те и става. Сега ще не ме бият. Ами нека да се оставим, братле. Или направо да дигаме с коня. Айде! Тръгвай. После пускаме една голяма пека или един бебе дракон. Ще видим как ще станат нещата. Направо ги взимам. Другия кон. Айде да удрат! Фербал. Ако има фербал, ама няма. Ще я кажа фербал. Има някаква така карта. Даже не знам какво представлява смисъл. Че не съм взимал и... Айде една коронка. Ако сте играли... Хелио Нейбър, кажете ми ако хубава игра ще изтегля на телефона. Знам, че има някой ми бяха казали. Един човек ми беше казал.
Ама не от, нали, от... Това от... Ами, бях някой ми беше казал на кой. Ма смисъл, че не от Фейсбука, не от той. Все няма ви се обяснявам, защото не съм длъжен да ме бият, тъй че... Вахти. Смешно ми намери. На мене не ми пречи. Се разгръл, ма той е тъпак да видим кой ще направи. Следващата битка сега като пием. Паце, ако ми беше казал, ще аз се сложа същите. Пускай. Ще видиш после как ще надрискам. Пускай! Тук! Занеми го, бе! Айде, бе! Тапак. Тапака с млечното гърло. Кучи син. Какъв кучи син се родил, бе? Давай. Давай, Атка. Бийно. На мене ми е смешно, не се преценяй. Пък и нищо не ми взе. Освен да ми взе времето. Започваме нова игра, ма ще видим кога. Мен съм на живо, забравих да кажа. Вие не гледате лайв чата, да съм го изтрил. За да не виждате. Така някакъв пише. Ако някой ме гледа на живо, да се обади. Да кажа. Има някъде 15 човека. Аз съм от малко. Тубахти. Бай, Коля, познавам те тебе. Я тебе да дали ме гледаш. Ко се ядосаш, брат? Имаш пека, пускай я, и аз имам. Ко ти пука? Сега ще помогна. Чакай сега. Ще помогна, не се тревожкай. Атка. Ще пуснем едно драконче от мене. Айде тук да мине. Номера. Айде, Титан. Айде, бе. Кон, бързо, подкрепление. Видяхме ко стана. В България има по-умни хора от тез. Надявам се. То човекът се надява си по-зле става. Така, скелетна армия, чок ги взел. Удре, бе. Аре, бе, бастун. Ко ще чакам цял ден днеска ли да бия? Ще чакам баба си, ама не и тебе. Мисъл такъв, че сега като пусна пеката и спасяй се. Дай да пуснем, братле, моята и да се оправя. Ко ще ми вземе? Нищо няма ми вземе толкова. Ай, ще се притеснява, брат. Снимам клип. Участваш в моя клип. Атка, удрейте всички на бастуните им. Бийки. 2 загуби, 1 победа. Две загуби, 1 победа. Добре. Ще имам още едно. В предвид. Втора арена бахти. Нали съм на 5-та, бе. Ти втора ще ме занимаваш тук с 3 аренки.
Сега. Какво ще започнем? Аха. Видях ти с кого ще започнеш. Сега гледай, аз да ти пусна една и ще видиш. Ще ти започна и аз на твоя език. Нищо не надили, братле. Сега тъс, ако ми я пуснеш, направо ще заколя. Ага, сега ще коля аз, не ти. Хилиш. Ще ме биеш ли? Ага, на куково лято. Гад са ожени ще ме биеш, ама не и сега. Айде, кон, ди, тръгвай, айде. Удио. Ти леле и кон ли, аз не знам. Даже и не стигна да го удариш. Много си сакат. Продължаваме с клипа, приятели. Спрях за малко. Ако сетихте и видяхте. Дай тук сега да го бием, че ми омръзна, бе, ей. Бах ти бастуна. Удрей там, удрей! Сега пращам екип. Аре, брат, давай. Че бъде да ги удариш. Бах ти бастуна си. Сега ще ме накараш да ти пусна пека. А те, братле, ти си знаеш. Ое, две загуби и 2 победи за този епизод. Да. Вече вземем по 12 стотинки. Парички. Гоблин. Как се казаха те? Вече не забравих името. Тук цъквам някакви бутони. Тебе да клана. Няма никой в клана. Добре. Ако ви е харесало видеото, дайте палече нагоре, абонирайте се за каналът ми. Харесайте останалите. Имам 35 картите, има 73 карти. Има много да взимам. Ами къде са много, много са малко. На арена 6 ще го вземем той. Я да имам арена 6 каква е. Аха, знаме вече. Една такава... Абе, така да дам. Арена 7. Новата 12-та арена каква е? То пък има 11 арена. Сетих се. Аз сега ми дори на къла. Бай, ако ви харесало видеото, дайте на палича нагоре, абонирайте за каналът ми, харесате клипа. Бай. Започваме нова игра, след малко се записвам първият клип. И да. Ако някой иска да снима видеоклипове, просто да си изтегли програмата на Озон. Озон създава програми, между другото, ако знаете. Имам приятел ми казва, че тази програма е на Озон. Но не вярвам. Вие ако вярвате, напишете ми долу в коментарите. Скоро ще направя топ 5 най-страшни морски животни. Но няма да има картинки, защото не знам къде да ги извадя. Ма знам си някой, знам 6-7 животни, обаче няма как да стане топ 7. Тейче, ай, бай.